Не си това лице, не си такъв доктор по тази специалност. Не си психиатър. Казах тия неща. И той знаеш какво каза? Аз ще извикам, вика лекар и вика отвън. А извика ли лекар? Ми идваха. И понеже някаква жена започна да ме разпитва, една случила, беше руса, с сини очи и ми казва: я ми колко години си? Викам, дали си адекватен? Да, 35, тогава преди 2 години беше. На 35 години си. Да. Така. Така ти измерват... Наистина ли си болен от хипертония? Викам, за какво ме питате мене? Питайте доктор Нешков, къде си играе на компютъра. Той си играеше на компютъра. И така седеше и гледаш. И понеже имаше един доктор Гарланов, разбираш ли? Доктор Гарланов казва ми, той е болен, вика, от хипертония, вика, от 2004 година. Разбираш ли? От тогава се разболе това момче, се прави на луд. Се прави на луд, казва? Той го казва това? Не, луд. Разбираш ли? Он е доктор се правил? Да, ето той Гарланов. Защо? Хайче, аз съм болен от хипертония и той го казва пред другите лекари. Психиатъри дойдоха над 4-5 човека. И той каза тия неща и тази психиатърката вика, вика, дайте, вика, от това да премерим кръвното. Но аз, вика, ще го премерим. Да? Какво кръвно държиш? Премери и кръвното 125 на 80. Значи това не е хиптер, това е много добро кръвно. Много добро. Защото я и каза, вика, кръвната смърт. Притъм половинка хапче, вика, за това кръвно. Вика ми, сигурно си го свалил. Вика, часа, вика, към 11 часа ще отиваме на обяд и вика, след обяд, вика, ще дойда да ти го премериме отново, вика, към 4 часа. Разбираш? И дойде, кога ми го премери, 180 и тя каза, вика, не е болен. Колко време стоя в Ловеч, в лудницата там в Ловеч? Слушай, много пъти ме държаха, 2-3 пъти ме държаха по 3 месеца. По 3 месеца? Да, по 3 месеца. И често ли ти биеха инжекции? Често бе, човек. От тия депото? Слушай, тук пише, че 10 дена писаха, че съм дрогирали с депо. Не дрогирали, а съм и бил 10 дена. А това означава, че много лъже, разбираш ли? Отказ съм постъпил, 3 месеца съм седел, един ден не съм препуснал да ми бият инжекции. Всеки ден? Всеки ден, 3 месеца. И бой на 17 април 2011 ме изприбиха като куче. На 17 април 2011? 2011 ме прибиха като куче. Съвизаха ли придуга? Нека да беше сутринта. Това минаха тия, кай викат, те едни ще сменяват. Значи смената, която е била на тази дата. Да, и това лекара дойде и вика, дай, вика, да ти бием инжекция. Всичките ли те биха от смената? Не са ме били всичките, сега ще кажа, 2 смени ме биха. На тази дата те биха тия? Да, на тази дата. Леки имена на тези страшни, знаеш ли който бих? Аз ги питах, аз съм много хитър. Добре, не крият имената, бе, човек. Не си казват имената. Не си казват имената. И аз, знаеш ли какво му казвам? Викам, ти си, викам, антимафиот, щом не си казваш името, вика. И той поради това аз ще вика, сега ще кажа, много гадни страшини са, много гадни. И сега ще кажа, викам... Антимафиот, мафиот. Да. Защото антимафиот е против мафията. Да, направо така му казах. Да, просто не си изразил право. Не съм се изразил, но обаче, понеже това Нешков идва, манипулираме. Какво те манипулира? Ако пиеш това хапче, вика, ще дигнеш високо кръвно, ще получиш инсулт и аз се плаша се, нали, колко ще той успокоява, а една думата държи в напрежение. Да, в напрежение и казва, вика, това хапче, вика, трябва, вика, го пиеш, вика, чул ли си, вика, хора, които, вика, това е, вика, до края на живота това хапче. Трябва, вика, да го пиеш, вика, редовно. До края на живота? Да, аз не го пия от 2009-та. Разбираш ли? От 2009-та спрех това хапче, нито кръвно дигам, нито нищо. И си добре. Добре са. Добре, съветвам те, пусти си една жалба до главната човек. Нищо, пусти си до Министерството на правосъдието. Защо? Че вече си една година и нещо тук в клетката, че не създаваш никому никакви проблеми. Не, аз съм писал до това, нали? Нали да те пуснат до животите да си ходиш да си какво отговор, бе, човек? Какво получи? Пишат ми да после, че вътре ми писаха конкретни неща, нали, какво пишат. Разбираш ли? За какво става на въпрос и всичко съм писал. Кажа какво става и с това, което те държат. Аз понеже съм писал, уважаем софийски съдии, завеждам дело против затвора. Образование, 8 класи. 8 класи, добре.
завеждам дело против администрацията на Софийския затвор за това, че те ме държат 1 година и 8 месеца заключен с белезника там. Разбираш, много неща съм писал. И сега вече съм писал